Паранормални истории, каращи кръвта ви да се смръзне, а тънки капчици пот да затанцуват надолу по гърба ви, само за да ви накарат да потрепервате от напрежение. Такава история ни доведе в Благоевград, място на пръв поглед изпълнено с щастие, хармония и млади хора. Но някъде там, в самия център на града, се намира четвърти корпус на Югозападния университет Неофит Рилски. Христо Христов, студент четвърти курс, филмов и телевизионен монтаж, ни повика, за да разберем каква е мистерията на четвърти корпус. Странни звуци, изчезващи хора, появяващи се врати. Паранормално е тук, за да потърси отговор на всички необясними явления. Ние искаме разрешение. Аз разрешение ще ви дам да снимате на територията на катедрата, на територията на корпуса, стаите, помещенията, в които се обитават от катедрата по телевизионно, театрално, кино и изкуство. Но ако ви се случи нещо непредвидено, паранормално, то ще бъде за ваша сметка и вие ще трябва да подпишете документ, че ние не носим отговорност за ако изчезне някой оператор, ако изчезне кадър, ако изчезне касета, или то няма да е отговорност на катедрата. Казвам се Христо Христов, четвърти курс в Югозападен университет на Неофит Рилски, специално с филмов и телевизионен монтаж. Извиках ви тук в четвърти корпус, за да ви съобщя, че се случват много странни неща. Най-ми притеснено за моите колеги. В първи курс започнахме 9, курса ни беше от 9 човека, а сега съм само аз. Наскоро те бяха тук, но изведнъж изчезнаха, просто е така от нищото. Проверих, качих се горе в ръководството, все още се водят студенти. А къде са те? Къде е Габи, Деян и Васо? Това много хубаво обяснение мога да ви дам. Нали? Къде изчезват Габи и Васко? Обяснението е просто и логично. Те двамата са изчезнали в кафенето пред корпуса. Там прекарват времето си. Ако вие преди да влезете, да задавате тези въпроси на ръководството на катедрата, погледнете в кафенето, ще ги видите как много добре пият кафе, а Габи попушват цигарка. Но не питате къде са другите ви съученици, Мариана, Мария и Вяри. Студентите ми изчезват. Ма един по един. И след това обаче едни други се появяват, което пак е много мистично. И не мога да разбера кой се намесва точно. И според мен е полтъргейст нещо или пък това е задача на извънземните. Мистериозно, освен че изчезват неща от четвърти корпус, така се и появяват, например, в монтажата, в която аз прекарвам повечето време там, се появи една нова врата, която никой не знае как се е появила и какво има там. Също така се появяват едни мистериозни момичета, които никой не ги познава, никой не знае дали са студентки, какво правят тук. Просто обикалят коридорите, влизат в стая. Само аз ли ги виждам? Да, в четвърти корпус наистина се случват мистериозни неща. Ето, например, вчера гледах една лента, на която имаше някакви кадри и изведнъж на лентата няма нищо. Значи, вижте какво. Аз съм скептик, но напоследък не мога да се обясня никой от явленията тук. Например, вижте това. Лентата. Тук няма нищо, мислите е. И не е изчезнал никакъв материал, а просто се е осветена. Нали? Студентите не знаят, че една лента, като се отвори от черния плик, тя се осветява и става кафяво зелена и няма никакви образи. Ако снимате на лента и извадите материала, той се осветява. Зелената лента, която толкова ги вълнува студентите, първо те никъде не се е слагали, защото не могат да я сложат. Тя е позитивна лента и е обесребрена. Ето, дори сега ще ви разкажа един зловещ случай, който се случи, когато бях в първи курс. Имахме история на киното и гледахме филма Иван Грозни. Филмът е черно-бял и някъде около средата той стана цветен. Напълно цветен филм. Как е възможно това? До днес още дори не мога да си го обясна. Христо, дълбоко те съветвам.
Сега на 9 юни са приемните изпити. Да се явиш наново и да се запишеш в първи курс. Защото Иван Грозни е черно-бян филм, който има цветен епизод. И никой не ви е пуснал прецакана лента. И никой, никаква мистерия няма. Има голо и банално незнание и невежество. На компютрите имаше файлове за дипломната ми работа. Единия ден монтирах и на другия ден всичко изчезна. Просто ей така от нищото. А техниката някакви проблеми забелязват ли се? Да. Там също има такова едно. То се появяват някои неща, то изчезват. И примерно, особено имам две от студентките, на които много често им се разваля техниката. Тъкмо да дойде изпита и на мене компютъра ми се развали. Това е много често явление. Аз просто не може да е такова съвпадение. Идват изпити и техниката им се разваля. Материал им изчезва. Това не е нещо необяснимо. Да. На някои студенти много редовно им се разваля техниката и на някои студенти много редовно, когато предадат упражненията си на диско, те мистериозно изчезват. И ако човек се загледа по-старателно, вижда, че на тях няма никакъв запис. Скоро сега тук има една кандидат дипломантка, която изпраща 6-ти имейл, на който би трябвало да бъде нейната теоретична работа, която аз да прегледам и да преценя. И 6-ти път идва празен файл. Нали? И обяснението беше, че по пътя тия файлове се откачат и падат. Нали? Когато не си написал теоретичната част, разбира се, някакси мистериозно ти се откача файла и отива в Дубница ли отива, в Кюстендил ли отива, не мога да преценя. И да започнем да използваме медик Салвина, всичко беше нормално. Рамето прибирам и рокля избирам. Парфюм не си сложи, дали не се изложи. Но казват ухаеш направо прекрасно. От медик Салвина. От медик Салвина е ясно. Ние мъжете берем с обикове са нормални, чисти, красиви. Вие не пожелате да се срещнете с нас в корпуса, защото изпитвате притеснения, но се благодарим ви, че се съгласихте тук в центъра на Благоевград да ни отговорите. Има ли мистериозни явления, които се случват в четвърти корпус? Четвърти корпус? Има духове. Ето, вие духове също потвърждавате. Ваша колежка Стефка Чипева също потвърди това, но ръководството отрича. Има странно скърцане на врати. Има нощен след 17.30 се чуват гласове, детски. Не е добре. Изживявали сте такива неща? Въпреки, че пръскахме против мравки и други такива боболечки, но те продължават да се чуват тези скърцани, тези писъци. Вие притеснени сте? Еми има и капки от кръв, ама те, да кажем, че сме свикнали вече с тях. На какво дължите всичко това? Какво ще се пред вас? Ми предполагам, че има извънземна намеса, но още не мога да реагирам от коя част на вселената са. И има връзка с египетските пирамиди, според мен. Ние сме изключително притеснени. Това е някакъв вид доказателство, че все пак има някаква мистерия. И вероятно той е полтергайст, който тук живее на територията на катедрата, е много добре запознат с учебните програми, с учебните планове, с студентите, защото той някак си въздейства винаги на студенти, които не са много редовни, не са си направили много упражнения и тогава той упражнява някакво въздействие. Ръководството категорично отрича. И за кое? За тези странни явления, като ни дава абсолютно неоспорими. Това са инсинуации. Абсолютно имаме извънземна намеса. Да. И студентите са обладани от зъл дух. Кои има ли конкретно? Ами най-вече е според мен първи курс. Четвърти вече те имат, взимат лекарства и са добре. Наистина се случват много странни неща. Хора изчезват, минават. И
после пак се появяват. Има и едно такова много странно усещане, особено по асансьора и по стълбите усещаш как някой върви след тебе и те пипа ето така. Ужасно е. Моята сестра не ми вярва въобще. Много е скептична към цялото това нещо, но тя си една така странна и тя. Видяхте ли тази сянка? Гери? И вие, предполагам, смятате като сестра си, че има странни явления в корпус. Не, аз не смятам такива неща. Според мен това е чиста глупост. Вие категорично отричате да сте свидетел на странни явления. Много си тъпа. Не, ти си тъпа. Даже си наивна. Това са хора, които им просто им скучно си измислят някакви неща и ти им се връзваш. Не, не съм наивна. Просто ти си тъпо и носещаш. Против? Усещам нищо. Защото такива неща и въобще не съществуват. Като ловец на духове би трябвало да съм оптимист, но съм лично скептик. Аз работя доста просто. Носа техниката, която е наследство от дядо ми. Той е получил от неговия дядо. В семейството е като ценност. Сега хайде да ходим да хванем малко духове. Източник на странни звуци, открит. Ние обаче извикахме специалист, който да замери има ли паранормална активност в сградата. Красимир Иванов. Вие позволихте той да дойде със своята техника и наистина се откриха притеснителни неща. Има активност. Да. Видях много голяма активност, видях докато той си лъскаше обувките. Там се яви една супер активност, имаше един шум, той си лъсна добре обувките, след което погледна строго към машината, която е сигурно от създаването на корпуса, излъска си добре обувките и това се стори паранормално. Монтажна има една зелена метална каса, която е много мистериозна, която постоянно скърца. Виждал съм я винаги затворена, но никога отворена. Но дочух, че в нея се съхраняват всичките ни упражнения и на мен ми е много чудно за какво са им на тях тези упражнения. Чували ли сте за мистериозната зелена каса? Между тя се намира, ако отворите вратата, точно там ще я видите. Тази врата е отворена. Тук ще отворим. Да, аз съм да очакам. Айде. Снима това отворите! Леко чакай. А дали отворите? Е, как ще отворя? Ау, е там отзад. Я ти да видиш. Тя заключена ли? Да. Има ли нещо в нея? Никой не знам. Никой няма ключ. Е, това е много интересно. Не, не да ходиш. Абе, не да ходиш вече. I don't know who you are. Victoria. I don't know what you want. I want to meet you. Take what option away. I can tell you I don't have money. Okay, darling. But what I do have are a very particular set of skills. So, what skills? Skills I have acquired over a very long career. Hmm. Skills that make me a nightmare for people like you. What?
Лат-лат, какво е лат-лат? Писна ми вече. Престани, писна ми от този английски. Шампейн, мампейн, не разбрали, че няма да го проговоря. I will find you. And I will kill you. Има ключ! Опа! Ваши студенти ни предоставиха кадри, заснети тук по време на практика, и на кадрите много ясно се вижда как ето тук, на това място, точно под тази дупка, малка дупка има тук, изчезва вашият студент Сава Иванов. Сава Иванов. Имаме кадри, да, които ни показват много ясно. Не в дупката, разбира се, просто точно това мястото под дупката, на което много ясно се вижда на кадрите, как той в един момент е там и тези кадри ги следвахме, те не са монтажа. Ние се грижим за студентите си, за тяхното здраве, за тяхното щастие, така че смятам, че такъв подход към това институцията да прикрива някои неща е несериозен. Така, понеже тук непрекъснато нещата витаят около паранормално, това си просто една обикновена, реална дупка. Искам да ви кажа да успокоя вас и вашите зрители и тези, които нали, така са притеснени от паранормалното явление, че лицето Сава Иванов, който е четвърти курс, през тук мистичното му изчезване, той мистично е изчезнал и се е появил в ново пространство, появил се е в Англия. Аз получих имейл от него, той ми изпрати поздрав. Здравейте, доцент Камбурова, поздрав от мен и кралицата. Аз лично отказвам да бъда манипулиран по този начин. Един ден влязох в тази стая да взема един реквизит. Изведнъж стаята се заключи. Започнам да тропам, да викам. Ома! Помощ! Останах известно време там. Чаках някой да дойде. И изведнъж просто сама така се отвори. Не знам какво се случи. Въпросната студентка не е викала на български язик и околните не се е разбрали. Да, да, това е Каролина Георгиевска. Да, тя е викала на чуш език. Не е викала на чист български език, не се разбрали околните. Второ, тая стаечка съществува и преди да се заклещи Каролина Георгиевска там, просто винаги студентите седат пред вратата, тъй като най-малко 5 пъти е махан и слаган вещите, които са там, тъй като ние използваме за склад и събираме реквизит. Подозрително. Някой май се играе тук. Един от основните източници на старни звуци във всякакви сгради, независимо стари или нови, е дограмата. Изолацията, маджунена, напукана, натрошена, но не пропуска.
стане звучи открит. Иначе има нещо много умерено в този човек и корпус. Много ми е интересно. Как така, за да стигнеш до шестия етаж, натискаш копчето на сансьора на 8 и всъщност влизаш на 7, а се озоваваш на 6? Да, това е много интересно между... Винаги така съм се чудила. Аз не мога да се оправя с този сансьор. С това избягам да се качвам на него. Все едно някой... Че засяда. Да, все едно някой иска да отидеш на друго място. Да, абсолютно. Не там, където си тръгнал. Ами, според мен всичко е както колегите ми казват. В корпуса наистина има дух на студент, който не е успял да завърши. И аз лично намерих начин как да се свържем с него. Значи, тайната е в... Какво правиме? Тайната е в асансьорите. В тях има комбинация. Когато изпишеш първите 8 оценки на първия семестър на изгубения студент, те те изпраща до него. Не се смейте, наистина е така. Значи оценките са двойка, двойка, тройка, двойка, тройка, двойка. Колко станах? А ти хубаво да... Има още двойки. Правил ли си го това? Да, правил съм го. Но ме беше страх за последната двойка и... А по какво са двойките, по какво са тройките? Има ли значение това, какви предмети? Да, абсолютно. Ако не са в правилния ред, няма да те отнесе до този дух, за да... Говориш с него да разбереш какви са му проблемите. Ами дали се ориентирахте бързо, защото някои студенти твърдят, че много трудно са се ориентирали в подредбата на етажите. И някакси имат усещането, че асансьор ги бъде някъде, където те всъщност не са искали да попадат. Не мисля, не бих казала. Тоест, вие нямате... Всичко е да, въпрос на... Може би все пак аз имам по-голям административен опит и малко по-бързо се ориентирам в обстановката. Но от друга страна, чак да не могат да се ориентират за етажите, асансьора и кабинетите в сградата ми е малко стигна. Този звук, например, какъв беше? Този от асансьора. Ваш студент, много редовен, от втори курс режисура, изяви категоричното си мнение, че той е разбрал, че всъщност това е духът на незавършил студент. Сега духът на незавършил студент, той иначе не е един. Тук има и други духове на незавършили студенти, защото те са екипи, нали? Има незавършили студенти от всички специалности и вероятно са направили вече екипи. И така, че вероятно работят тия духове в... по време с лентата, с компютрите, докато студентите, нали, си поспиват до обяд, тия тук полтъргайси им работят, а тук създават напрежение при преподавателите. Колко години също учи този курс? Много. Колко много? Еми, поне едно, пряко труда по... Мисля, че поне едно 80 години, 80 години, да. Значи може да обърнете студенти. Може. А какво ще кажете за формата на сградата? О, много е странно. Има нещо нелогично в нея. Абсолютно. Как е така, така, така? Това не е нужда вътрешно тихо. Аз дори си мисля, че това може да е направено с умисъл. Да е толкова не се размер? Да. Тази сграда, имате ли представа от колко години е построена? Дали някаква информация преди да дойдете? Някъде, мисля, 70-те, 80-те години на... миналия век строен, като сграда първоначално на една държавна организация, която се казва електропроект. Има много специфична форма сградата. Тя е проектантска организация била и те си развихли въображението. Доколкото знам, архитект и проектант на сградата е съпругата на тогавашния директор на електропроект. И явно тогава беше на мода да се търсят такива по-интересни форми за оформяне на работната среда. И тя е решила да се постарае с нестандартни стаи. Тоест, това е, тази сграда е проект на развинтеното въображение на една жена. Да, така е. Да. Ръководството все пак даде много-много сериозни аргументи за това, че вие студентите се опитвате да манипулирате катедрата, съответно нашето предаване, с цел да саботирате изпитната сесия. Аз не съм съгласен с това нещо.
Защото аз съм си направил всички задачи и това мен не ме касае. Аз ще се явя на изпитната сесия, няма за какво да саботирам сесията, но все пак съм много притеснен за тези колеги. А дали пък всъщност ти, след като си направил всичките си задачи, не се опитваш да саботираш колегите, изпитната сесия да се провали и ти да останеш единствения завършил студент? Нямам никакъв интерес от това. Смразяващо чувство на страх ни дебне в ъглите на сградата. Необясними неща се случват в четвърти корпус. Но дали това е духът на незавършил студент или експеримент на извънземни, оставяме на вас да решите. Ние продължаваме своето търсене на паранормални явления. Ако забележите нещо странно във вашия град, къща или двор, то пишете ни на www.paranormalno.bg.